Здравейте! Аз ще ви покажа сега какво бихте направили, когато сте сам вкъщи. Или по-скоро сам, когато сестра ви не е у вас. Не задължително да сте сам, но щом сестра ви не е у вас, сякаш сте свободен да я ричкате в стаята и да си правите каквото си там желаете с стаята на сестра. Например, който не обича сестра си и обича да я дразни, нека да си дигне ръка. Да. Гора от ръце. Моя солят ръцете. Сега ще ви покажа, примерно, тя обича това. Моята ръка е, че е на 3, 4, 5, 6 или 7 годинки, но тя е... Не падай, бе, нещастник малък. На 15 години, аз съм 12 годишен. Пубертета я убива и мен също ме убива. Въпреки, че не съм в пубертета и не съм все още тинейдж. Да, можете да видите. Има доста любители на кеча, както видяхме. И можете да се правите на кечисти. Аз обичам доста кечисти. Сега ще ви демонстрирам какво бихте направили. Започвате така. Всеки би започнал с юморък в лицето. И той падна. Ей! Не можете да продължавате си умръците в лицето. И без спирка, не спирате, само умръци в лицето, знаете както басиорите, нали? И вижте какво се пише. И на двата крака. Вижте. I love you. Аз те обичам. Не знам доста добре английски. Не го владея. Се опитам да го владея, но сега няма значение. Аз обичам доста кечисти, можете да направите, да ви имитирате скалата! Натиска на скалата, от скалата, дам господа. Можете да направите лъкътя на народа. А също бихте направили за хапката. На акулата. Но да не скъсаме чето, защото съм мъртъв. И за хапката. Правил съм я доста пъти и доста боли. Ето за хапката, дами господа. Добре. Кой познава тази стара легенда в кеча? Да, това е грубаря. Сега ще ви покажа какво. Али можете да го имитирате. Задушаващо тръшване. Можете да направите последното причастие. Това е един от великите трикове на грубаря. Можете също да направите над гръмен камък. Бебе. И над гръмен, дами господа. Бу! Добре, аз обичам доста чести. Само 2-3 минутки, за да се досетя какво бих направил. След 20 минути мислене, и аз съм си измислил доста чести. Геоф Харди, Рей Мистерио, Артруф, скалата. Казах скалата. Не, направих скалата. Сега грамадата и Марк Хенри. Можете да ги видите. И любимецът ми от тях е Джеф. Джеф е доста голям пич. И ето го лебеда от Джеф. Хайде, чак. И аз обичам да правя така. Който знае за какво правя това, знае за какво става на въпрос. Скимайте! One time! Сега ще покушам и демонстрирам мистерио. Така. И ето това е един трик от мистерио. 6, 1, 9. Рей Мистерио за двойчетата. И Рей
мистерио я готов за скок. Какой же проверяем мистерио? Мистерио. Сейчас тебе покажу, как выправить биг шоу. Стойте, мак. Это не Марк Хенри. Марк Хенри. Готов. На сегодня тут трещу на свете. Да. Не знаю, как это правило. Добре. Сега, дами и господа, дами и такаве. И пепелянката. Пепелянката. Рэнди Ортин. Чакай, жертвата за стане. Вижте, също. Великия Крис. И това беше от мен. Надявам се да ви харесва, ако ви харесва. Моля, харесайте го. Моите да дигнете палец нагоре. Долу ще има канал. Линка ще е отдолу. Та, моля да се абонирате за канала ми. Довиждане за сега. И до скоро.